И продължаваме с новини от региона. Близо 60 милиона лева е заложила община Враца в бюджета си за тази година. Властта ще инвестира повече средства в инфраструктура, образование, култура и транспорт. Къде и как ще се похарчи публичният ресурс, ще разберем сега от Албена Миланова. Добър вечер! Бюджетът тази година е с 10 милиона лева повече в сравнение с миналогодишния. 36 милиона лева от държавният бюджет ще бъдат разпределени в сферите здравеопазване, социални услуги, сигурност и администрация. Парите, събрани от данъците и таксите, ще бъдат инвестирани, както можете да видите в таблицата. Над 700 хиляди лева са дейностите по транспорта, над 650 хиляди за улично осветление, над 500 000 лева за благоустрояване и текущи ремонти и над 120 хиляди за общинските пазари. Общата сума за реализиране на общинските дейности е над 23 милиона лева. Най-голямата част от тях ще бъде вложена в капиталови разходи, строителство, ремонти в града, поддръжка и благоустрояване. Например, над 600 хиляди за младежки дейности, понад 500 000 лева за туризъм и спортните клубове, над 300 хиляди за социалния патронаж, над 200 хиляди за програмите за временна заетост и над 180 хиляди за пенсионерските клубове. Основните приоритети, които ще бъдат реализирани от властта през тази година са 3 милиона и 300 хиляди лева ще бъдат вложени в закупуването на автобуси и тролейбуси, 650 хиляди в благоустрояването на населените места в общината и 500 000 лева за довършителни ремонти на стадион Христо Ботев. Как коментират врачани, бюджета за тази година предлагам да видите. Според жителите на Враца, средствата, с които ще разполага общинското ръководство, трябва да бъдат инвестирани основно в образование, социална политика и подобряване на инфраструктурата. Децата да учат за училище. Това е, защото станахме много неграмотни. Да дават пари за децата да учат. Всичко трябва и за социално слабите, и за пенсионерите, и вече пътищата. Да, тук във Враца се окаяно състояние от, може би, от 10-20 години. Площадки повече, място за отдих. Пътищата да не говорим. Според други, местната власт следва да помисли и за изграждането на повече паркинги, включително подземни. Подземни, ако може, защото така всички са го ударили на тази свободна зона, платена зона, и по-добре да са под земята. Да не заемат места. Трети път бяха категорични, че активното участие в дискусията е най-полезният ход. Да отидат, за да са наясно какво искат. То после мрънкат най-тия крайните, защото викат, да, ама те правят само центъра, а при нас нищо не са направили. За да го направят, там трябва и те да кажат, ей, верно е, ама аз живея там, нищо не е направено от толкова години. Общественото обсъждане на проектобюджет 2019 ще се състои утре от 17 часа в конферентната зала на община Враца. А дали бюджетът ще бъде в тази финансова рамка, която ви показахме, ще следим. Албена Миланова за бюджет 2019 на Враца, благодарим ти. А малко над 44 милиона лева е заложеният бюджет за тази година в община Видин. Определените размери на бюджетните взаимоотношения между централният бюджет и бюджета на общината са разпределени под формата на субсидии, като общата такава за делегирани от държавата дейности е над 24 милиона. За инфраструктура местната власт предвижда да даде общо над 30 милиона. Предвидени са ремонти на детски градини и училища, на общински сгради, строително-монтажни работи, основен ремонт на две кръгови кръстовища в областен град, благоустрояване на междублокови пространства, ремонти на улице във Видин и населени места в общината. Проектът предстои да бъде гласуван от местния парламент до края на януари.